Здравейте и добре дошли в Нутрима! Днес ще говорим за една тема, която засяга изключително много хора. Как да намалим желанието за захар? Може би ви се е случвало след обед изведнъж да ви се прияде нещо сладко или вечер след вечеря да усещате, че трябва да има десерт. Или когато сте изморени, напрегнати или недоспали, ръката почти автоматично да посяга към шоколад, бисквити, вафли, сладки напитки или тестени изделия. Много хора си мислят, че това е просто липса на воля. Казват си: не мога да се контролирам. Сладкото ми е слабост. Явно съм пристрастен към захарта. Но в повечето случаи желанието за сладко не е само морален проблем и не е само въпрос на характер. То е резултат от комбинация между биология, кръвна захар, навици, сън, стрес, хранителна среда и начин на мислене. В това видео няма да ви казвам просто «спрете захарта». Това рядко работи дългосрочно. Вместо това ще разгледаме защо тялото и мозъкът търсят сладко и как можем да намалим това желание по умен, реалистичен и устойчив начин. Важно е да започнем с едно уточнение. Захарта сама по себе си не е отрова. Проблемът не е в една лъжичка захар, в парче торта на рожден ден или в десерт от време на време. Проблемът е, когато сладките храни и напитки станат ежедневен начин за справяне с умора, стрес, скука, глад или емоции. Тогава вече не говорим само за вкус, а за повтарящ се модел. Една от най-честите причини за силно желание за сладко е прекалено малко храна през деня. Много хора започват деня само с кафе. После хапват нещо набързо, баничка, круасан, бисквити или почти нищо. На обяд може да изядат малка салата или нещо леко, защото са на режим. И към 16 часа или 17 часа тялото започва да търси бърза енергия, а най-бързата енергия често идва под формата на сладко. Това не означава, че тялото иска захар, защото има нужда точно от шоколад. По-скоро означава, че организмът е получил твърде малко стабилна енергия, твърде малко протеин, твърде малко фибри или твърде малко качествена храна. Когато сме гладни, уморени и с ниска енергия, мозъкът не избира броколи. Той търси бързо, вкусно и калорично решение. Затова първата стратегия за намаляване на желанието за захар е да не стигаме до крайно огладняване. Практически съвет: започнете с първото основно хранене за деня. Нека то съдържа източник на протеин и фибри. Например, яйца с зеленчуци, кисело мляко с овес, ядки и плод, извара с пълнозърнест хляб, риба с салата, бобови храни или друг балансиран вариант. Когато денят започне с стабилна храна, вечерното желание за сладко често намалява. Следващата важна причина е нестабилната кръвна захар. Когато ядем основно бързи въглехидрати, например сладкиши, бял хляб, тестени изделия, вафли, сокове и подсладени напитки, кръвната захар може да се повиши по-рязко. След това, при някои хора, може да последва по-рязък спад. Този спад често се усеща като глад, нервност, умора, раздразнителност и желание за още сладко. Така се получава цикъл: сладко, кратка енергия, спад, още глад, още сладко. Това не означава, че въглехидратите са лоши. Напротив, тялото има нужда от въглехидрати, особено ако сме активни. Но има голяма разлика между въглехидрати, които идват с фибри и хранителна стойност, и такива, които идват основно като захар и рафинирано брашно. Например, плодът съдържа захари, но съдържа и вода, фибри, витамини и обем. Овесените ядки съдържат въглехидрати, но дават и фибри. Бобовите храни съдържат въглехидрати, но също така съдържат протеин и фибри. Това е съвсем различно от подсладена напитка или пакет бисквити, които се приемат бързо и засищат за кратко. Един от най-добрите начини да намалим желанието за захар е да комбинираме въглехидратите с протеин, фибри и полезни мазнини. Например, ако ядете плод, добавете кисело мляко или малко ядки. Ако ядете хляб, нека бъде с яйца, извара, риба, месо или хумус. Ако ядете овес, комбинирайте го с кисело мляко, семена и плод, вместо само с захар или сироп.
Така храната се усвоява по-бавно, ситостта е по-дълга, а желанието за още сладко често става по-слабо. Много важен фактор е и сънят. Когато не спим достатъчно, тялото започва да търси бърза енергия. Недоспиването може да повиши апетита, да засили желанието за висококалорични храни и да направи самоконтрола по-труден. На следващия ден човек не просто е уморен, той е биологично по-склонен да търси храни, които дават бързо удоволствие и бърза енергия. Сигурно сте забелязвали, че след лош сън кафето не стига, концентрацията пада, желанието за сладко се увеличава, а вечерта е по-трудно да се спре на време. Това не е случайно. Сънят регулира много процеси, свързани с апетита, кръвната захар, хормоните, стреса и възстановяването. Ако се опитваме да намалим захарта, но спим по 5 часа, задачата става много по-трудна. Затова не гледайте на съня като на лукс. Той е част от хранителната стратегия. Опитайте се да изградите по-спокойна вечерна рутина. Намалете телефона и ярките екрани поне 30 минути преди сън. Ограничете късното кафе. Не оставяйте най-тежките разговори, задачи и новини точно за края на деня. Ако мозъкът влиза в леглото в режим напрежение, сънят трудно ще бъде качествен. Понякога най-добрият начин да намалим глада за сладко утре е да си легнем по-рано тази вечер. Друг голям фактор е стресът. Много хора не ядат сладко, защото са физически гладни, а защото са психически претоварени. Сладкото носи кратко усещане за награда, комфорт и облегчение. То активира системи в мозъка, свързани с удоволствие и мотивация. Затова след напрегнат ден, шоколадът може да изглежда като спасение. Проблемът е, че ако използваме захарта като основен начин за успокояване, мозъкът започва да свързва напрежението с сладко. Стрес – сладко. Умора – сладко. Скука – сладко. Самота – сладко. Награда – сладко. Така с времето се изгражда навик, който не е само хранителен, а емоционален. Решението не е да се обвиняваме. Решението е да изградим алтернативни начини за освобождаване на напрежението. Например, 10 минути разходка след работа, няколко минути дишане с по-дълго издишване, душ, кратко разтягане, разговор с близък човек, записване на мислите на хартия, спокойна музика, излизане на въздух. Тези неща може да изглеждат прекалено прости, но идеята е важна. Тялото има нужда от сигнал, че денят приключва и напрежението може да се освободи. Ако не му дадем такъв сигнал, то често ще търси най-бързия – храна. Следващият фактор е навикът. Понякога желанието за сладко не идва от глад, а от автоматичен ритуал. Например, след обяд винаги ям нещо сладко. С кафето винаги трябва да има бисквита. Като гледам телевизия, трябва да хрупам нещо. Вечерята не е завършена без десерт. Мозъкът обича повторението. Ако дълго време правим едно и също действие в един и същ контекст, то става автоматично и тогава не мислим дали наистина искаме сладко. Просто го правим, защото така сме свикнали. Тук помага една много проста техника – пауза от 10 минути. Когато ви се прияде сладко, не си казвайте «забранено е». Кажете си «ще изчакам 10 минути и после ще реша». През тези 10 минути изпийте вода, станете, разходете се, измийте зъбите си, направете чай или просто сменете средата. Много често желанието намалява, защото не е било истински глад, а импулс. А ако след 10 минути все още искате сладко, изберете го съзнателно. Не тайно, не с вина, не правейки се, че само малко от пакета не се брои. Сложете порция в чиния, седнете и я изяжте спокойно. Когато ядем осъзнато, често ни трябва по-малко количество, за да се почувстваме удовлетворени. Много хора правят обратното, забраняват си сладко напълно. И тук стигаме до следващата причина – прекалените забрани. Колкото по-строга е забраната, толкова по-силно може да стане желанието. Когато си кажем «никога повече няма да ям шоколад», мозъкът често започва да мисли точно за шоколад. Забранената храна става по-привлекателна. Това е причината много крайни режими да завършват с преяждане. Човек издържа няколко дни или седмици, после нарушава правилото, чувства се виновен и си казва
Провалих се. След това често изяжда много повече, отколкото би изял, ако сладкото не беше превърнато в забранен плод. По-здравословният подход е гъвкав контрол. Не никога сладко, а сладко по начин, който не управлява деня ми. Например, можете да планирате малка порция десерт след балансирано хранене. Това е много различно от това да ядете сладко на празен стомах, когато сте изгладнели и стресирани. Когато десертът е планиран, а не импулсивен, той губи част от силата си. Вече не е забранено удоволствие, а нормална част от гъвкав режим. Това е особено важно за хора, които искат дългосрочна промяна. Целта не е да живеем в постоянна борба с себе си. Целта е да изградим система, в която сладкото не е забранено, но и не контролира поведението ни. Следващият важен фактор е средата. Ако вкъщи винаги има шоколад, бисквити, вафли, сладолед и сладки напитки, желанието за захар ще бъде много по-трудно за контролиране. Не защото сте слаби, а защото средата постоянно ви напомня. В хранителното поведение на личността има огромно значение. Това, което е близо, видимо и лесно достъпно, се яде по-често. Затова не разчитайте само на воля. Организирайте средата така, че добрият избор да бъде по-лесен. Например, дръжте плодове на видно място. Имайте кисело мляко, ядки, извара, яйца, зеленчуци, пълнозърнести продукти и лесни варианти за бързо хранене. Ако купувате сладко, купете малко количество, не големи семейни опаковки. Не дръжте сладките храни на бюрото, до дивана или пред телевизора. Това не е слабост. Това е стратегия. Ако знаете, че вечер пред телевизора изяждате цял пакет бисквити, не купувайте пакет, който стои до вас. Купете единична порция или изберете друг ритуал – чай, кисело мляко с плод, плод с канела, топла напитка без захар или просто разходка. Много е важно да заменим навика, а не само да го премахнем. Ако вечерният ритуал е бил сладко пред телевизора, трябва да има нов ритуал. Иначе мозъкът ще се върне към стария. Нека говорим и за ултрапреработените храни. Много сладки изделия не са създадени просто да бъдат леко сладки. Те са комбинация от захар, мазнини, сол, аромат, мека или хрупкава текстура и лесна достъпност. Тази комбинация ги прави много вкусни и лесни за преяждане. Затова понякога е трудно да се спре след едно парче или една бисквита. Не защото човек няма характер, а защото храната е направена така, че да стимулира още и още. Пълноценните храни обикновено засищат по-добре. Ябълка, кисело мляко, овес, ядки, яйца, салата, супа или бобови храни изискват повече дъвчене, имат повече обем и дават по-дълга ситост. Ултрапреработените сладки храни често се ядат бързо, имат висока енергийна плътност и не засищат пропорционално на калориите си. Една практична стратегия е да не започваме с мисълта «никога няма да ям такива храни». По-добре е да ги направим по-редки, по-съзнателни и по-малко автоматични. Например, десерт в кафене с приятел е различно от скрито ядене на сладко от шкафа всяка вечер. Едното е осъзнато удоволствие. Другото е навик, който често идва от умора и автоматизъм. Сега нека обобщим какво реално помага да намалим желанието за захар. Първо, яжте достатъчно през деня. Ако през деня сте само на кафе, малки порции и хаотично хранене, вечер тялото ще търси компенсация. Второ, включвайте протеин във всяко основно хранене. Това може да бъдат яйца, кисело мляко, извара, риба, месо, бобови храни, тофу или други подходящи източници. Протеинът подпомага ситостта и намалява нуждата от постоянно похапване. Трето, увеличете фибрите. Зеленчуци, плодове, овес, пълнозърнести храни, бобови, семена и ядки помагат храната да засища по-добре и да поддържа по-стабилна енергия. Четвърто, не пийте захарта си. Подсладените напитки, соковете, енергийните напитки, сладките кафета и сиропите могат да добавят много захар, без да дадат истинска ситост. Пето, спете по-добре. Ако сънят е лош, желанието за сладко често става по-силно. Понякога най-добрата стратегия срещу вечерния глад е по-добра вечерна рутина. Шесто,
Управлявайте стреса. Ако сладкото е вашият основен начин за успокоение, не се фокусирайте само върху храната. Потърсете други начини да дадете на тялото усещане за почивка и безопасност. 7. Не забранявайте всичко. Крайните забрани често водят до крайни отклонения. По-добре е да имате гъвкав, осъзнат подход. 8. Променете средата. Ако сладкото е навсякъде около вас, ще бъде трудно. Направете полезните избори по-видими и лесни. 9. Използвайте правилото за 10-минутна пауза. Когато импулсът дойде, изчакайте малко, сменете действието и после решете съзнателно. 10. Не се обвинявайте. Вината не помага. Тя често води до още емоционално хранене. Вместо това наблюдавайте, кога ми се яде сладко, какво се случи преди това, бях ли гладен, уморен, ядосан, стресиран или недоспал. Този тип наблюдение е много по-полезно от самокритиката. Нека завършим с най-важното послание. Желанието за захар не е просто липса на воля. То често е сигнал. Сигнал, че тялото има нужда от повече стабилна енергия. Сигнал, че сънят не е достатъчен. Сигнал, че стресът е висок. Сигнал, че храненето е небалансирано. Или сигнал, че сме изградили навик, който се включва автоматично. Когато разберем сигнала, можем да реагираме по-умно. Не е нужно да премахнете сладкото завинаги. Нужно е да намалите момента, в който то управлява избора ви. Започнете с една промяна още тази седмица. Например, добавете протеин към закуската, или заменете сладката напитка с вода, или направете 10-минутна пауза преди десерт, или си легнете 30 минути по-рано, или махнете сладките храни от мястото, където ги виждате постоянно. Малките действия, когато се повтарят, променят желанието. Не веднага, не магически, но постепенно. Ако това видео ви беше полезно, абонирайте се за канала на Нутрима, където говорим за хранене, отслабване, метаболитно здраве и здравословен начин на живот по научно подкрепен, практичен и разбираем начин. Посетете и сайта nutrima.bg, където ще откриете още полезни статии, съвети и програми, които могат да ви помогнат да се грижите по-добре за здравето си всеки ден. Напишете в коментар, кога най-често ви се яде сладко – след обед, вечер, когато сте под стрес или когато сте недоспали. Бъдете здрави и до скоро!